Всяка българска къща крие не само стени и покрив, но и древни тайни, шепот от миналото, които пазят или проклинат. Днес ще надникнем в поверията, които оформят дома и семейното щастие. От векове нашите предци са вярвали, че нощта не е само за сън. Това е поверието да не се изхвърля буклук вечер. С падането на мрака, границите между световете се размиват. Не изхвърляй буклука вечер, за да не изхвърлиш късмета си заедно с него. Злите сили дебнат, готови да отнемат благоденствието на дома. Понякога най-обикновени действия крият дълбоки предупреждения. Това е поверието да не се излиза от къщи, когато някой мете. Когато някой мете, енергията на дома се движи. Излезеш ли тогава, рискуваш да бъдеш отнесен от потока, да изгубиш посока и силата си. Почакай, преди да прекрачиш прага, за да не изгубиш себе си. Нашите баби са ни учили, че всяко място има своята съдба. Това е поверието да не се сяда на ъгълна маса и ъгълът на масата е място за самотници. Сядаш ли там, се обричаш на 7 години без брак, на 7 години самота. Избягвай го, ако търсиш любов и сплотеност. Сред страховете винаги има и мая за надежда. Това е поверието за подкова над вратата за късмет. И все пак надеждата живее във всеки дом. Закована над вратата, подковата е щит, който привлича късмет и прогонва злото. Нейната сила е вярност към старите традиции. Огънят е бил повече от топлина, той е бил живот. Това е поверието да не се дава огън назаем. Огънят е сърцето на дома, неговата топлина и светлина. Дадеш ли го назаем, даваш част от душата си, от благосъстоянието си. Пази огъня си, пази своя дом. Тези поверия, мрачни и мъдри, не са просто думи. Те са живи нишки, вплетени в българския бит, пазители на дома и семейството. Шепот от миналото, който ни води и днес. Вярвате ли в някоя от тези поверия?